идеята да построим АЕЦ Белене отново възкръсна. Но в същото време се появиха въпроси около АЕЦ Козлодуй. Професор Георги Касчиев дори нарече АЕЦ Козлодуй първа част на ядрена централа. Ще си припомним какво каза още той по повод Белене и следва разговор с Богомил Манчев. Има решение на правителството за изграждане на Белене, има решение на правителството за затваряне. Да, кое е валидно? Значи трябва ново решение на правителството. Няма как по друг начин. Изграждане на нова атомна централа е възможно само с решение на Министерския съвет. Това решение обаче иска редица обосновки. Например, доклад за въздействието върху околната среда. На времето е направен. Тръгнало е изграждането, спряно е изграждането. Този доклад вече няма правна сила. Трябва да се разработи наново. Трябва да се разработят редица оценки, например, за отработеното ядрено гориво. Дали има тези оценки, не могат да дойдат на който както му хрумва. Трябва да има наша национална стратегия за управление на отработеното гориво, която се изисква и от Европейската комисия. Всяка лицензия има максимален срок 10 години. Сега, през това време, ако беше станало някой земетресение и цялата площадка е напукана, пак ли ще завържи? Според мен трябва да се направи един преглед, особено на състоянието на антиземетръсната възглавница, която през тия десетки години от 90-та година е оставена произвола на съдбата. И така, Богомил Манчев, Булатом, здравейте. Здравейте. Сега, кажете, колко реалистично е да възкръсне проекта АЕЦ Белене и да започне реално да се строи? Откъдето искате започнете и вие разбирате от това. 100%. След като друга държава толкова напираше да купи оборудването, за да направи този проект в себе си, визирам Украйна, без да имат готова площадка и без конструкциите, които са изградени до този момент да отговарят на трето поколение реактор, което е Белене, означава, че проектът е жив. Да, той има много свои трудности. Господин Касчиев каза някои неща, които са така и да, някои неща трябва да се преработят наново, но ние имаме много голяма подготовка. Първо имаме площадка. От гледна точка на така наречените антисеизмични възглавници, те са баластрови възглавници, това, че там са оставени и сме ги зарили отгоре с пръст, за да ги запазиме, може да гарантираме тяхната цялост и тяхната необходимост за да предпазват бъдещите конструкции от сеизмично въздействие. Само искам да припомня, че проекта Белене, когато се направиха стрес-тестове след Фукушима, беше проекта с най-висок запас по сеизмична активност. Той имаше 40% запас. Никоя друга централа няма такъв запас в света, включително и в Япония. Този проект беше оценен много високо. Ние, като българите, накарахме тогава главния проектант Русия да направи преразглеждане на проекта, че този проект трябва да отговаря на падане на голям търговски самолет. Тогава големият търговски самолет беше Boeing 747, пълен с хора и гориво. И направихме проверовъчни анализи с А380, най-тежкия самолет, търговски, който съществува. Централата отговаряше на всички критерии, които се изискват и в последствие това се случи 2007 година, Международната агенция това го наложи като абсолютно изискване за всички останали. Това е симулация. Не се пускали никакъв самолет. Нали? Ние не сме пускали симулация. Това е симулация защото много централи, където това не може да се случи, да се поправи съответната централа и са второ поколение. Съответните държави предприеха мерки и инсталираха зенитни съоръжения, така че ако случайно самолета падне под 2000 метра височина, да бъде застрелян във въздух, за да спасат централата и хората, защото щетата ще бъде. Защото знаем какво се случи и на 2001 година в Нью-Йорк, където се срещнаха блоковете, умишлено, когато самолетите бяха насочени към тях. Това, което направи в момента нашето правителство и каза, че е да направим съвместно с Украйна, е изключително добро предложение. Естествено, без европейска помощ и съответно договорка между двете държави. Нека да започнем това. Не може можем ли първо самички? Казвате... Можем ли да го направим, да. Значи с Украйна без европейски пари не може, а сам самички? Значи, вижте, какви пари ще го направим? Украйна не може да го направи. Украйна и ние, нали сме от една и същата страна, наречена политическа. Ние сме от така наречена западния фланг. Нали така? Добре. Не може на Украйна да я разрешат, а на нас да не ни разрешават да си направим проект. Ние имаме площадка, имаме проект, защото чух, че нямаме. Ние разрешение може и да вземем пари, откъде ще намерим. Само да се опитам да обясна, да.
доста е сложно да се намери пари, защото атомните централи изискват огромен ресурс пари, изискват държавата да ги подкрепи това, което може да се случи. Затова смятам, че между двете държави може да се получи симбиоза, подкрепа една на друга, за да се случи. И примерно, ако Украйна не може да вземе толкова много пари, да включи договор за покупка на енергията от единия енергоблок за период от 20 години, Purchase Power Agreement, както се нарича на английски, и по този начин нашата държава да кандидатства с държавни гаранции, експортно ориентирани към централата. Много хора бъркат, че държавната гаранция натоварва обекта. Обекта работи и той произвежда огромно количество пари, осигурява достатъчно енергия за една Украйна, която има необходимост от поне следващите години, много години, не по-малко от 20 години ще има нужда от възстановяване на цялата си енергийна мрежа и доставяне на електроенергия. Така че е абсолютно симбиозен, нормален проект, който може да се направи като между две държави. Като нормално е нашата държава да бъде мажоритарния собственик. Но аз съм обърнал няколко пъти внимание. Ние в момента развиваме 7 и 8 блок. По никакъв начин не трябва да конфронтираме 7 и 8 блок. На Козлодуй с бъдещата втора атомна. Точно така. И двете, и 4 блока са ни необходими. Ние развиваме 7 и 8 блок и по никакъв начин не трябва да конфронтираме единия проект с другия. Той там има много въпросителни. Защо се бави? Защо? Вие знаете и неща, които са отвъд, така да се каже, публичността. Проблеми са в ръководството. Всеки ядрен проект има проблеми. Но, знаете, дори китайците имат проблеми, като си строят атомни централи. Ние имаме и от още по-различно естество проблеми. Ако сте гледали разговора с професор Касчиев, ние с една атомна не можем да се справим. Говорим за загуба. Защо взима заема да си плаща заплатите атомна електроцентрала, от която всички... Искате ли да го развиеме? Защото той беше прав, ама на 10%. Ами как така ще си? Неговите 10% са в това, че той като председател на борда в АЕЦ Козлодуй е установил, че има съмнение в някои поръчки, което правилно, той има достъп до информацията. Той е разпоредил, както каза, разследване. То не е разследване. Така, проверка, но самата министърка, когато правителството настана да се заклеха в Народното събрание, разпореди на всички енергийни дружества да направят одит. Ама там не е направен. Той още тече. Те са много поръчки, които трябва да се направят. Нормално, ако тези поръчки, които господин Касчиев установил и на него му се струва, че са нередни и има нередност, за тая работа има АДФИ и има разследващи органи, които трябва да занимават с този, който ги е изключил и защото са го ги направили така. Тук няма Но факт ли е, че взема заеми да си плаща заплати? Сега ще стигнем защо взимат заеми. Защото атомната централа АЕЦ Козлодуй я обезкръвиха политиците при предното правителство. И обясняваме как. Кое е предното правителство? На Желязков. Как обезкръвиха? Ето, казвам ви как. Атомна централа АЕЦ Козлодуй е длъжна и дава огромното си количество енергия, между 50 и 60% на себестойност на Националната електрическа компания, за да може тя на регулирания пазар, т.е. за хората, и където подкрепиме малки и среден бизнес и доста едрия бизнес, което не е много правилно, да подкрепиме цената на електроенергията за доставка до наша къща, която идва, до вашия дом, до моя дом. Другата част, която оставаше около 40% или 50% и тя работи на свободен пазар, първо на атомната централа изеха дивидента предварително. И в същата година и казаха така: ти продаваш електроенергията си на борсата и тя средната цена е около 200 лева, но ние те ограничаваме да получаваш 120 лева. Другите пари ще ги вземем и ще ги влееме в фонда, така наречения фонд за гарантиране сигурността на енергийната система. Абсолютно безмислица. На всичкото отгоре от тези 120 лева, самите пари имат определени задължения, които се плащат и в АЕЦ Козлодуй остават 100 лева. Те са ти оставили 40%, които да работиш, взимат ти половината от парите, да плащаш някакви пари, които трябва да ти си длъжен пред законодател и финансово да платиш, и после те викат: ти си много некадърен за управлението и фалираш. И това го направиха енергийната комисия при предното управление. Те им беше необходимо пари да се съберат. Тя имаше голям капацитет, тази комисия, но ще говорим... капацитет, за да фалираме централата. Но ще говорим след много кратките реклами още. Продължаваме разговор с Богомил Манчев. Завършихме там, че всъщност АЕЦ Козлодуй е бил обезкръвен. Довършете. Какво трябва да се направи, за да не взима заеми за заплатите си? Енергията, която той работи като свободен пазар, да се остави той да получава всички средства,
като си плаща съответно всички такси, които се налагат да се плащат по закона за енергетиката, като 5%, които от неговото производство трябва да отиват в този фонд за гарантиране на енергия. Каква би е била ползата на правителството Желязков да обезкръви и да с... Не стигат парите в фонда, за да дотираме енергията на хората, предприятията и тези солари, които ги направихме с преференциалната цена преди толкова години. Ние получаваме достатъчно средства, недостатъчно средства, значи не са достатъчно средства, от емисиите, които на всяка държава се пресмята каква количество въглероден диоксид горите и консумират и ти получаваш за това нещо плащане от тези фондове. Приемаме, че имаме нужда от много енергия, от още 4 реактора, 2 за Белене, 2 за АЕЦ Козлодуй. Всичко това го приемаме. Но в същото време, как ще сме сигурни, че ние ще сме на печалба от това, ако това, което казва Кърджиев, всички сме чули. Ако там се назначават хора по бордовете, които не разбират, ако се дават милиони дарения за разни странни неща, ако се управлява некомпетентно, ако една и съща поръчка може да се вземе за 100 лева, пък се взима за 100 хиляди. Каква е гаранцията, че ние пак няма да се превърнем в... Вижте, не може да... Като тази приказка за неродения Петко, където ще падне Теслата и ще убие детето, което не се е родило. Не може това да бъде причина да спираме развитието си на държавата. Последните 3-4 години света рязко тръгна да се развива в дейта центрове, в изкуствен интелект, в гигафабриките за производство на батерии и елементи за производство на дейта центровете. И отделно си остана всичко това, което всички държави в света, и включително Европейската общност, да решаваме да правим беземисионна икономика. Не може да се направи 100%, но трябва да направим чиста. Виждате колко много рязко се променя климата, какви амплитуди имаме и на студеното, и на топлото, и на валежите. Не може да стоим безучастно. А света е тръгнал да се електрифицира като цяло. И ние не казваме, даже трябва да увеличаваме инсталирането на соларни паркове, но не хаотично, което правим в момента. Ние това, което го направим в момента и с батериите, които инсталирахме, ние просто, как се казва, отворихме бутилката. Защо? Какво трябваше да се случи? Трябва да се планира първо разширението на капацитета на мрежата, да се казва на кои места може да се инсталират тези паркове. Ние нямаме такава програма. Кой където му скимне и където получи разрешение... Да, кой където се уреди. Кой където се уреди, да. Най-къде е правилната думата. Защото трябва да се правят мощности, които произвеждат и генерират енергия, там където може да се консумира или да не е много далече разстоянието, от което трябва да се пренесе. А ние направихме там, където има място. И това съответно затрудни много мрежата. Претоварихме линията 110 кВт, увеличихме загубите на системния оператор 3 пъти. И той вместо да плаща 100 милиона годишно евро да купува енергия, за да си покрива загубите, ще харчи около 400 милиона евро. И това е само заради този хаос, който направихме. Батериите, те не помагат много на нашата система, защото хората не са виновни, че са ги направили. Той гледа, че на Балканите ние сме свързани системи, може да си купува ефтина енергия от Румъния, може да си купува ефтина енергия от Гърция и вечерта да им е продаде на същите държави 4-кратно по-скъпо. Но то не помага на нашата енергийна система. И този хаос... Защото няма, как да кажем, програма, система, която да е уредила батериите и соларите и да е планирано. В другите държави има план и ти казват, в тази държава може да инсталирате примерно 1 гигаватт батерии до 30-та година. Още след... И къде си? Има план как да се развие мрежата. Ние започваме, защото лесно се правят соларните паркове и лесно се правят батерийните паркове. Те докарват тези фургоните, нареждате ги на едно поле, дават ви място, където се привързвате и вие се привързвате. Но всички те произвеждат много електроенергия, но с ниско напрежение и затова през няколко трансформации стигаме до най-високото, което може да се случи. Това е 110 кВт. А 400 киловолтовите линии, които са на ЕСО, те са празни, ние ги изключваме, а претоварваме другата и така увеличаваме огромно количество загубите си. На всичкото отгоре тези са активни системи. А уравнението на мощност е активна, реактивна и произведението на двете. Реактивната съставка, която прави устойчива системата, липсва. И ние почваме да внасяме реактивна съставка от съседите, най-вече от Турция. Трябва да се тури някакъв ред. В един момент трябва да се каже да спреме това, да го планираме и тогава да започнем бавно и славно да го правим. Чувам, че имало заявки за 9000 мегавата дейта центрове. Ма ние не можем да направим 200 мегавата да го захраним, защото той изисква базова енергия 8760 часа. Ако посегнем на базовата енергия, това е Козлодуй, ще оставим хората без ток.
и промишлеността ни. Обаче, ние видяхме как за някои паркове се получава от КЕВР разрешение за 15 минути. Те се вика по програмата... Казахме кой как се уреди. Да, малко като една секундната комисия в парламента. Да. За някои неща много лесно стават. Така, но да махнем. Това е родина. Само да се разберем, не би трябвало да се смята, че хора като мен, които ние не сме против ВЕИ-тата, ние сме за тях, но да бъдат планирани. Даже трябва още да направим до 50-та година. Много бързо изпълнихме плана за... Но по друг план. Обаче само искам да ви върна към ядрената енергетика. И тези блокове трябва да бъдат направени в рамките на 25 години, а не заедно. Трябва да си развиваме 7-8 блоки, да планираме кога трябва да изграждаме. Или ако изграждаме един, трябва да ги, и 4-те трябва да ги направим. 52 година трябва да имаме 4 работещи блока, защото 5 и 6 блок ще бъдат изведени. Двата блока, дали са на Уестингхаус, дали са тези, които ще ги направим евентуално с някоя от западноевропейска държава, ще заместят 5 и 6 блок, а другите два блока ще компенсират голяма част от енергията. Разбрах, но понеже сме на финала, основният проблем на мнозина е какво ще се случва с отработеното ядрено гориво. Може ли да поемем толкова много отработено ядрено гориво? Можем, да. И на площадките има хранилища, които може да го съхраняваме над 100 години. Като в момента се работи по Държавното предприятие за радиоактивни отпадъци, заедно с една американска компания, правят един пилотен проект, който с дълбоко сондиране, това ядрено гориво може да го съхраняваме на 2 или 3 км под земята и то да го съхраняваме над 300 години. Това с руснаците приключи, нали? Вече не ни взимат отработеното ядрено гориво. Ими не може да го прекараме. Ама те също не искат. Французите са готови да взимат отработено гориво и да го съхранят при себе си. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице от мен. Спокойна вечер и до утре.